Здравейте, артисти! Аз съм Стефи и това е моят YouTube канал, в който ще ви показвам... Здравейте, артисти! Аз съм Ирен Аз съм Стефи. и това е нашият канал. Artistic Sisters. В този канал ще правим различни видеа, докато осъзнаем кои точно най-много ни харесват да правим. Ще има влогове, DIY, какво друго ще правим? Чаленджи, лайфстайл и какво ли още не. Така че по-добре се абонирайте, за да видите. Днешното видео решихме да направим, всъщност да отговаряме на въпросите от играта кое би предпочел, или още известно като Would You Rather. Така, въпросите са ето тук и готова ли си да отговаряме? Да. Така, първият въпрос е: какво избираш? Винаги да казваш което мислиш или никога да не можеш да говориш отново? Да казвам каквото мисля. Да, и аз мисля, че това е по-добрата опция, защото някакси да не можеш да говориш е доста кофти. Не можеш да се изразяваш по никакъв начин. От друга страна, може да го напишеш. Да, обаче по-добре някой да не се залъгва сам и Да, по-добре по-добре някой кажеш близък истината. да му каже истината. Да кажеш истината в очите на хората, защото това определено ще им помогне. Макар, че може и да... Вторият въпрос е да те сърби до края на живота ти или да лепнеш до края на живота? Можеш ли се изкъпеш? Ако лепнеш, можеш ли Мисля, да че не изкъпеш? можеш. Добре, този въпрос е много труден. Ако лепна цял живот, ще се залепвам на всичко и няма да мога да... Не, си че това е такова, като, нали, когато си потен някакво такова лепкаво. Сеш ли се? Пробвам, че нещо такова. Тогава да лепна. Ако е в такъв По-скоро случай. да лепна, защото наистина ме мрази. Особено сега през лятото, с всички тези комари. Добре, избираме, значи, да лепнем. Да. Добре. Следващият въпрос е да знаеш кога ще умреш или как ще умреш. Как, за да мога да го предотвратя? Не знам дали ще можеш, но... Ако мога да го предотвратя, ще го предотвратя. Да, може би това наистина е по-добре, защото представи си да знаеш кога ще умреш и просто да тръпнеш всяка секунда. Да. Приближавам се. Какво не съм Да, направил приближавам през този се. живот? Да, определено. Как предпочиташ да изживееш началото на планета Земя или края на планета Земя? Началото. Гледа съм как се свърши. Да, не свърши 2012, знаеш ли? Да, не свърши. Още сме тук, 2017. 5 години по-късно. Папка математици. Да, може би началото. Бих искала да видя Да. как, нали... Всичко Да, става. как реално е създадена. Въпрос, който моди хората от хилядолетия, сигурно. Не знам. А и също така искам да видя няколко изчезнали животни. Да, Който- има много изчезнали видове. Да. Имаш 3 деца и да нямаш пари, или да нямаш деца, но да имаш 3 милиона долара. Определено бих избрала 3 деца. Децата са най-голямото богатство. Първото, защото винаги можеш да си изкараш пари. Да, винаги ще намериш начин. Пък и децата са ти като милиарди, реално имаш 3 милиарда. Какво предпочиташ? Да бъдеш най-забавният човек в стаята или най-интелигентният? Може би по-скоро аз съм за най-интелигентния, защото да си забавен е супер. То не е казано, че не си забавен, просто не си най-забавният всъщност. Да. Най-интелигентния. Да, може би това, защото може да говориш с хората на всякакви теми. Да можеш да връщаш назад едно решение всеки ден
или да спираш времето всеки ден за 10 секунди? Да спирам времето и да всички хора да замръзнат или... Да, всичко просто спира. Само ти 10 секунди имаш. Аз съм по-скоро за първото. Какво предпочиташ? Никой да не се покаже на сватбата ти или на погребението? На сватбата. Да, на сватбата определено. На погребението е сякаш никой не го е било грижа за теб. А ти също сигурно си мислил, че има хора, които държат на теб и те уважават, но това се казва предпочиташ. Да управляваш света или да живееш свят без проблеми? Добре. По-скоро да живееш в свят без проблеми. Ама свят без проблеми е скучно. Да управлявам света. Ще видим Защото- някой ден. Наистина, света без проблеми е скучен. Да, Нямаш но какво все да пак правиш. би било много хубаво да нямаме. Следващият въпрос е да можеш да говориш всички езици или да говориш с животните. Да говоря всички езици. Честно, винаги ми било интересно какво животните казват, но пък да говориш всички езици, То само... по-скоро всички езици. Да, ма качели само... Да, за първото си оставам. Да, и аз май съм по-скоро всички езици. И последният въпрос е да усещаш вкуса на никоя храна или да не виждаш цветовете. Ако се чудите, гледам към кучето. Питам го какво е да не виждаш цветовете. Те виждат цветове. Само 3 цвета. 3-3. По-скоро да не виждам цветове. Иначе храненето какво е? Няма значение реално какво ядеш. Просто не мисля, че има значение какво ядеш. Да не виждам. И това беше всичко от нас за този клип. Надяваме се ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. И се абонирайте, за да виждате следващите видеа. Но ако нещо не ви е харесало, имате някаква препоръка, напишете долу в коментарите, за да може да го оправим. Също така ни последвайте в социалните ни мрежи. Ще са долу в описанието, долу в за да получавате информация за бъдещите клипове. И това беше всичко от нас, нали? Да. Не забравяйте да останете креативни! Чао! Чао!